Sur une terre dévastée par la folie des hommes, qui voudrait encore croire à l'amour? La vie est un miracle, et comme tous les miracles, il suffit d'y croire. Знала съм я, доста муслимана. Да не си можеш да знала нек муслиман. Руха, че иза ти рекли нещо? Могла би те приклад ночу кад спаваш и да не чуеш. Оче се ти мени опасно лепи за муж. Да ми е знат как ще те отвоите. Що ще ме отвоя? Не видиш, то е Ромео и Джулия.